Кои са най-тежките моменти за работа в астрологията, поне за мен? И не, това не е свързано с хора и с техните казуси. Аз влизам в боя с много голямо вдъхновение, дори когато е много сложно, нещо за разрешаване, но особено ми е трудно да работя с клиенти, които имат много лош опит от среща с други колеги, т.е. не са виновни моите клиенти, а това, което са преживели на друго място. Да, отзада е Чочка, която иска да сподели също нещо. Здравей, Чочи! Така, мили приятели, когато попаднете на колега астролог, който ви обяснява колко ви е много лоша картата, как след определен брой години ще се разболеете или животът ви рязко ще тръгне надолу и че това е нещо непоправимо и че това е някаква много тежка карма, просто станете и напуснете. Това не е вашия консултант. Той ще ви създаде само грижи и вие няма да може да мислите за нищо друго, освен за това колко ви е лоша картата и колко лошо нещо ви предстои. Раждането и смъртта, мили приятели, може само Бог да разполага с тази информация. Ако някой ви убеждава, че ще умрете или кога си, това е лъжа. Бъдете много отговорни към избора на свой консултант, защото от това зависи психическото ви спокойствие, емоционалното ви спокойствие. Работата на астролога не е да ви накара да се чувствате зле, да сте изплашени. Работата на астролога е да ви вдъхне сила и кураж, дори не да ви заблуди, че ви очакват само лесни моменти, но дори да има нещо предизвикателно, да ви обясни как да се справите с него много по-лесно, да ви даде ключ за решение, или ако не за решение, за по-леко преминаване през периода, а не да ви смачка. Апокалиптичните колеги, да, това е техен избор на работа, но работата след такъв консултант за мен е изключително трудна и понякога ужасно много ме е срам от това, което мои колеги са направили, макар че нямам аз вина, но това се отразява като цяло на астрологията, като имидж и на всички работещи консултанти, занимаващи се с тази материя. Бъдете осторожни към своите избори, мили приятели. Ако нещо не ви харесва и ви натъжава, просто станете и си тръгнете, за да запазите себе си.